Даниела още не знае, но скоро ще прави дует с Стефана. Право ми се допя. Той ми се дорисува, да ти кажа. Да, всичко ми се доправи. Да, да. Тя не знае, но ще разбере. Ще разбере. За вашите бъдещи творчески плани. Пожелаваме успех, Даниела. Успех, както в музиката, така и в изобразителното изкуство. Мечтите, уважаема, са много хубаво нещо. Аз, например, на времето си мечтах да стана космонавт. И ти ли? Как? Твоята мечта каква беше, като пораснеш? И аз минах през тази мечта. Да, разбира се, съвсем нормално. Всяко дете минава през това, после през танцорка, през актриса, през лекарка и накрая. И накрая какво? Че ще правя това, което може по някакъв начин да ги обедини всичките тези. Не, просто журналистика. Може да се вижда с всякакви хора. Не знаете, но Боряна знае шведски. Шведски. От страната Швеция. И Грета Тунберг не ми отговаря. Писах и на шведски, но уви. Защото явно си научила някакъв диалект на шведски. Така сега, ако човек следва мечтите си, като нея с шведски, упорито, рано или късно ще ги реализира. Следващите ни гости са пример за това и то още в ранна възраст. Кои са те? Кои са те? Сега ще видите. След малко. Добре. Първо да ви ги представим. След видеото. Сред най-важните открития на човечеството са колелото и топлата вода. Оттам идва изразът «Ти откри топлата вода». Благодарение на това вече хората мият храната си, къпят се редовно и се придвижват по-бързо. От обикновеното колело се премина през бързите коли и човечеството вече стигна до свръхзвуковата скорост. Новият стремеж на учените е човек да стъпи на Марс. Това ще е следващият голям еволюционен скок за човечеството – стъпване и колонизиране на чужда планета. Дали и българите ще стигнат до там? Ще успеем ли да изпратим и ние космонавт на Марс? Кой може да каже, че мечтите, свързани с космоса, са забравени? Не! И днес сред нас има много хора, които мечтаят за космически пътешествия и откривателство. Едно от местата, където децата могат да се докоснат до космоса и Вселената, е в съседна Турция. Space Camp Turkey е един от двата космически центъра за обучение в света, създадени по модел на НАСА. Космическият и научен център за обучение се съсредоточава главно върху мотивирането на млади хора от цял свят, които преследват кариера в областта на науката, математиката и технологиите. Чрез интерактивни симулации, свързани с космоса, както младежите, така и възрастните развиват умения за работа в екип, подобряват комуникацията помежду си и възпитават лидерски качества у себе си в динамична и забавна среда. Участниците обличат скафандри, тренират на реални тренажори за подготовка на астронавти, изпробват движенията в безтегловна среда, упражняват се в предната палуба на сувалка, проектират колония на Марс. Мечта за всеки бъдещ малък космонавт – да разкриве необятните и чудни загадки на космоса. Нека да ги открием заедно! Човечеството отправило поглед към Марс със същото очакване, както по средата на 20 век гледаше Луната и затаяваше дъх, слушайки вестите и за Юрий Гагарин, и за Нил Армстронг. Колонизирането на червената планета сякаш изглежда все по-близо, така както някога са си го представили и гигантите Артър Кларк и Айзак Азимов. Днес при нас на гости са бъдещите покорители, надявам се, на Марс и на космоса, доктор Гергана Райжекова, Белослава Кълчишка и Елена Депчикова. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добро утро. Добро утро. Носите си тук сертификатите, след като това лято бяхте в Измир, в този наистина... Space Camp Turkey. Space Camp Turkey, толкова впечатляващо място, така че очакваме вашите така съвсем пресни впечатления. Първо, момичета, какво е това? Донесли сте някакви големи уреди. Да, това беше нашия проект от класа, който трябваше да представим на научния панаир. Това всъщност е Space Station на Марс, тук що сме се приземили. Иначе нашата станция се събира. Това е нашата база, не? Землянската да, база. Да, база се събира и всъщност след това обикаляме други планети също да ги изследваме. Но за сега сме се приземили на Марс, тъй като е най-удобната планета. Както виждате, тук естествено живеят самите хора. Mission Control, самите оранжери. Тук с соларните панели, за да може да се събира енергията. И тук, за да може да се види, че е българско, естествено сме сложили българското знаме. Браво, че не сте го пропуснали. Герба със знамето сте сложили, добре. Вие вярвате ли наистина, че 2033 година, която струва ни се далечна, ама не е чак толкова, хората ще осъществят тази успешна мисия Марс, която се надяваме да е успешна към този момент. И 6-7 души екипаж някъде се очаква да има. Мислите ли, че е възможно пък вие да сте част от този екипаж?
Или ми се струва много така невъзможно лично? Според мен това е възможно. Но иначе те ни говориха, че още през 2021 планират да изстрелят ракета, как точно да... точно с хората да ги стреля до Марс и те там да изследват самата планета. Вече да се види, нали, и от човешката ръка. Тогава на колко години ще си? Тогава ще съм на около 13-14 години. Но да. Мераничко ще ти още според мен 13-14. Чакай, 2033. Да, Осава, защо така трепери твоето дясно кръче, не може да разбера? Пред стартова треска или ще ни разкажеш за следващия проект в тази кутия? За следващия проект. Това е моята база на Марс. На биолозите. Така. Първият етаж е където могат да си готвят храната, получават информация от геолозите, легло, различни растения, които да изследват. Вторият етаж е където хем могат да си релаксират, хем могат да разглеждат отново цветята, това е мини ботаническа градина, панелът, от който контролират цялата база и слънчев панел, от който да взимат биоенергия. Биоенергия. Откъде е това ваше желание да отворим, за космонавтика? Много ми е интересно. Когато дойдоха от SpaceCam да ни представят за космоса, за различните неща, които са в SpaceCam, и първата мисъл, която ми беше дошла на ум е, ще отида в SpaceCam. Презентацията беше много завладяваща и на мен лично много ми хареса. Но момичета на вашата възраст се си играят с кукли, правят къщички за кукли, вие се занимавате с сериозни научни макети, направо проекти. Тук вече говориш за биоградина, тук вече цели фасилити се изграждат. Откъде е тоя любов към космоса? Как така стана? Книги ли сте чели като малки? Аз като малки. Еми да, някой е важна книга. И защо всичките учени, които ме изумяват, всъщност повече са привлечени към космоса и исках да видя как математиката ще се приложи в космоса и в тези всичките науки. Що май без нея за никъде сме. Също така и Никола Тесла, която най-вече се изумих, която Никола Тесла всъщност получил сигнал от космоса. И още дори до днешен не се разбира откъде е точно е дошъл, което така най-много ме вдъхновява всеки ден да проучвам, да напредвам и изобщо така. Тесла е пълен с изненади, но мисля, че дълго време ще ни трябва да ги разгадаем всички. Да, сега, Гергана, нещо искам и теб да те попитам, понеже надяваме се силно, че това е нашето космическо бъдеще. Ние имаме славно космическо минало. От теб разбрах, че България е едва третата страна в света, която изпраща втори човек в космоса след Съединените щати и, разбира се, тогава Съветския съюз. Това става по време на студената война, което много ме впечатли. Не го знаех, че сме третата. Може ли се го представим дори? Да, аз третата. Го знаех това нещо. Ама съм го забравил. Не го знаех. Просто се едно... Да, ми не е малко. То е славно космическо минало. Какво обаче ни е настоящето? Къде сме сега? Всъщност аз... Така, началото на нашия разговор ми беше изключително приятен, защото откакто Център за творческо обучение прави ежегоден конкурс за SpaceCam, води деца там, те гледат презентации, интересуват се, правят такива проекти, видеоконференции с самия SpaceCam. Най-сладката ми работа е аз просто да слушам децата как знаят вече неща, и дори учат възрастните за различни факти, как да се направи база, какво ни трябва, какви компоненти да има. Всъщност, ние трябва да направим един скок от това славно минало към това бъдеще, което стои тук с мен на дивана. Защото... Мостът е важен. Да. Имаме уникални учени, уникални разработки, като хидропониката, която е българска разработка, но и не само. И в момента нашата задача, освен да водим тези деца към SpaceCam, е да ги запознаваме и с български учени, които в момента правят сателити, изстрелват свои ракети и могат да подадат ръка на това поколение. Супер. И да им покажат, че... Мисля, че ни чака толкова космическо звездно бъдеще. Знаете ли как се казва първи български космонавт? Георги Иванов.
Забравяли сте го? Да. Добре. Може би се притеснили. Може би се притеснили. Георги Иванов, дай да не ги изпитваме сега. И Александър Александров, да. Който е вторият, третият, така и да. Не успява да излети. За съжаление, ето това е отговор, който преди няколко поколения децата биха отговорили веднага. Но просто космонавтите вече не обикалят по училищата, за да разказват какво е да си в космоса, да се подготвяш, да тренираш за това нещо. Но пък днешното поколение, примерно сега на 6 ноември, организираме среща на възпитаниците на Space Camp и те там ще пишат меморандум, въпроси към важните мъже на държавата, добре. За да ги попитат кога ставаме пълноправен член на Европейската космическа агенция, за да подготвим и добре, третия космонавт. Добре, желая ви успех. Да, наскоро да стане следващия пълноправен път, член. Като питам кой е първият космонавт, да се отговори веднага. Да знаем. Вече ще си знаете. Благодаря ви. Сега